Ще приемат ли депутатите оставката на Цвета Караянчева след минути на живо в емисията? Да се ограничат пътуванията в областите Търговище и Благоевград препоръча здравният министър професор Костадин Ангелов. Затяга се контрола върху съществуващите мерки. Излишното пътуване до там би довело до разпространяване на болестта и сред другите области. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще заседават в Брюксел по въпроси, свързани с Брекзит, зелената сделка и пандемията от COVID-19. Добър ден, това са обедните новини по света у нас. В парламента трети час се обсъжда исканата от опозицията оставка на председателя на парламента Цвета Караянчева. Припомним ви, че БСП и ДПС поискаха оставката с мотиви, че не изпълнява задълженията си като председател, не познава Конституцията и уронва престижа на Народното събрание. Дебатът премина в размяна на остри реплики. Десислава Маркова следи какви са аргументите на опозицията днес. Деси, здравей! Здравейте! Аргументите на БСП са такива, каквито бяха и вчера, че председателят на Народното събрание не може да доведе министър-председателя цяла година тук на изслушване в парламента по искане на опозицията. Това беше един от основните аргументи. От ДПС пък започнаха този дебат с това, че председателя на парламента не внася в зала разглеждане по искане за несъответствие за един от зам-председателите на ЦИК. Това беше техния повод, но всъщност сега казват, че арогантността на ГЕРБ е такава, че те ще преминат и това гласуване и ще продължат нататък. От управляващата коалиция, от Обединени патриоти, казаха, че в края на всеки парламент се иска оставката на който и да е председател на Народното събрание. И че общо взето мотивите на всички, с които се иска такава оставка, са едни и същи през годините. Те защитиха Цвета Караянчева, естествено от партията от ГЕРБ, защитиха своя зам-председател, казаха, че твърдо стоят зад него. Това, което е интересно днес, всъщност е, че дебатът повече се сведе до личностните качества на председателя на парламента, на Народното събрание, отколкото до неговия професионализъм и до това дали е откърджали по повод на определение на министър-председателя от преди известно време и това дали е подарявала килими. Чуйте какво казаха още. Смятаме, че с думи, с поведение, с самооценка госпожа Караянчева слага петно върху авторитета на Народното събрание. Абсолютно недопустимо е изказването. Когато не харесваш магистралите или не харесваш строителството на Бойко Борисов, цитирам, ходи пеша бе. Това е обида към българския народ, независимо от абсолютно неприемливото обяснение, че било направено на партийно събрание на ГЕРБ в Лом. Да забравиш или да пренебрегнеш, че си председател на парламента в парламентарна република, и да се изявяваш като квартален партиен функционер, означава да извършиш политическо престъпление срещу републиката и това историята няма да прости. От ДПС ще гласуваме убедено за освобождаването на госпожа Караянчева като председател на Народното събрание. Госпожа Караянчева, което е най-важно за мен, не е корумпиран политик, за разлика от много тук в тази зала. Всички тези нелепости, че била груба, че се отнасила грубо с народните представители, са пълна, абсолютна измислица. ДПС имаха пълен монопол в Кърджали. Крепостта им. Пълни мандати на ДПС. Така ли е, колеги от ДПС? Така е. Появи се тя и от 2009 година. Какво стана? Взе, че стана депутат от Кърджали. Госпожо Караянчева, вие не сте изгубили доверието на мнозинството, което ви е избрало. Днес ние съвсем убедено ще гласуваме срещу този проект за решение за предсрочното ви освобождаване.
По този начин ние ще дадем своята подкрепа към вас, защото оценяваме качествата ви, уважаема госпожо Караянчева, които притежавате, и умението да ръководите този парламент. Цвета Караянчева ще бъде председател на 44-то Народно събрание до края на месец март следващата година. Дали оставката ще бъде отхвърлена, ще разберем до половин час. До тогава си дадоха почивка депутатите. От това, което става ясно до сега като аритметика, е, че управляващата коалиция ще гласува за това да подкрепи председателят на парламента Цвета Караянчева да остане на поста си до края на мандата на това Народно събрание. Воля също за сега изразяват такава подкрепа според изказванията си. Остава да видим кои независими дали ще подкрепят оставането на този пост на Цвета Караянчева. Благодаря ти, Десислава Маркова, с новините от Народното събрание. И още от деня ще бъде завишен контролът за спазването на противоепидемичните мерки и през деня, и през нощта. Това обяви здравният министър Костадин Ангелов на брифинг на Националния оперативен щаб. Критични са две области в страната – Търговище и Благоевград, но засилване на мерките в тях трябва да препоръчат местните щабове. Подробностите сега от Майя Димитрова. Добър ден! Здравейте! Мерките в национален мащаб няма да се затягат, въпреки отчетливият ръст в броя на случаите. Рекорден е резултатът. Над 800 са инфектирани през последните 24 часа при направени почти 6000 теста. Излекуваните също са рекорден брой – 350. Починалите – 6. Процентът на положителните тестове достигна почти 14, един от най-високите. Опасност за здравната система на този етап няма, обяви здравният министър, но това може да се промени. В две области се очаква да бъдат въведени нови мерки – Търговище и Благоевград. Не пътувайте до там, призова министърът. Заетостта на леглата за неосложнени пациенти достигна 19%. Заети са 6% от интензивните легла. Има разколебаване при спазване на мерките, обясни министърът, но подробностите в репортажа на Алеша Шаламанов. Мерките срещу коронавируса у нас не се спазват. Затова здравни инспектори и полицаи тръгват на лов за нарушители. Търговски обекти, молове, нощни заведения и нощни клубове. Контролът ще бъде засилен. Здравните власти ще издават предписания и ще следят дали са спазени. Ако тези предписания не бъдат изпълнени, следва затваряне на съответното заведение за неспазване на изпълнение на предписанията на РЗИ. Такъв е законът и той ще се спазва от всички. Нови противоепидемични мерки на този етап не се предвиждат. Ако хората не вярват на мерките, които са към момента и не ги спазват, то ми кажете, има ли нужда от нови мерки, които също да не се спазват. В областите Благоевград и Търговище отчетена заболеваемост от над 120 на 100 000 души. Здравният министър призова да не се пътува до там, ако не е наложително. Излишното пътуване до там би довело до разпространяване на болестта и сред другите области. Страната ни е на четвърто място в Европа по ръст на новите случаи през последните две седмици и вече сме на 22-ро място в Европейския съюз. Тази картина толкова бързо може да се промени, ако не се спазват мерките, че не би следвало да я приемаме като някаква даденост. 172 ученици и 165 учители са дали положителни проби за коронавирус от началото на учебната година. Образователният министър призова учители и ученици да спазват мерките в учебните заведения. Ако те се спазват, имаме всички шансове учебната година да бъде над 97-98% присъствено. Вълчев очаква влошаване на ситуацията в училищата с появата на грипа. Той ще препоръча на училищата да отложат екскурзиите. Да, от щаба наистина ще препоръчат на училищата да ограничат незадължителните дейности или те да се провеждат в електронна среда, например дори родителските срещи. Майя Димитрова с новините от Националния оперативен щаб.
Болницата в Търговище вече е с изразходван капацитет за лечение на COVID-19. Заради ръста на заразените в областта напускат лекари, а пациенти с коронавирус се пренасочват за лечение към здравните заведения в Омуртаг и Попово. В област Търговище са въведени извънредни мерки, за да се ограничи разпространението на вируса. Какви са те, ще ни каже сега Андрей Кичуков от Търговище. Добър ден от училище, професор Никола Маринов. Това е най-голямото училище в област Търговище. Тук се обучават 1200 ученици. Тази сутрин обаче те не влязоха в класните стаи, обучават се дистанционно. Пет ученици от това училище са с COVID-19, под карантина са 4 паралелки. Тази превантивна мерка срещу коронавируса важи и за другото голямо училище в града, първо средно училище. Сградите в момента се дезинфекцират. Отново са затворени пенсионерските клубове в Търговище. От общината и областния оперативен щаб съветват хората да не предприемат пътувания в следващите 10 дни. По-големите проблеми тук са обаче в местната болница. Повече вижте в следващия репортаж. 385 са заразените до момента с коронавирус в област Търговище. Причината? Ръста се получи заради неспазване основно на мерките за дистанция, за дезинфекция. Трябва да се носят маски. Увеличеният брой на пациенти с COVID е на път да срине здравната система в Търговище. Леглата са запълнени, медиците са на ръба на силите си. Двамата инфекционисти в болницата напускат. За да се ограничи заразата, в заведенията, театрите и кината започват масови проверки заедно с служители на реда. Основното нещо не е да затваряме градовете, да спираме заведенията, дискотеките. Много вероятно е да излезем от червената зона след една седмица, защото аз смятам, че моите съграждани са достатъчно отговорни хора и след като вземат тези мерки, ние ще излезем от тази червена зона, сигурен съм. Жителите на област Търговище остават рискови за Германия, която настоява за задължителна карантина и отрицателен тест до 72 часа след тяхното влизане на немска територия. Всички 40 легла за болни от коронавирус в болницата в Гоце Делчев са запълнени, а пациентите чакат за да постъпят на лечение. Във връзка с нарастващия брой заболели от COVID-19, в болницата поискаха да им бъде разрешено да разкрият още 12 допълнителни легла. Допълнителните легла ще бъдат разкрити в инфекциозното отделение на болницата, където към момента има 24 места за пациенти с коронавирус. Това не е единствената алтернатива, да може да увеличиме още малко приема, но това вече е крайният ни лимит, който може да приеме болни. Ако нали, това нещо продължи да се случва така, в смисъл ние нямаме свободни легла, ще се обърнем към вече съседни здравни заведения, към Разлог, Благоевград за прием на тези болни, които са в по-тежко състояние. За болните се грижат 8 лекари в двете ковид отделения, инфекциозно и вътрешно. Всичките са на края на силите си. Умора има и сред медицинските сестри. На предела на силите сме. Наистина би било добре да имаме допълнително персонал медицински, да са по две сестри. Пациентите са изключително много и даже дори с тенденция да и да са още повече. Тея хора на нас разчитат, общината, 4 общини обслужваме. Случаите са много, за наша радост, повечето са в добро общо състояние, но имали сме и по-критични случаи, така че хората разчитат на нас. В момента две медицински сестри от болницата в Гоце Делчев са под карантина заради коронавирус, както и петима служители от администрацията на лечебното заведение. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще обсъждат днес и утре в Брюксел въпроси, свързани с Брекзит, зелената сделка и пандемията от COVID-19. Премиерът Бойко Борисов също ще участва в срещата. Въпреки влошената епидемична обстановка, в Белгия европейските лидери ще се срещнат наживо. Срещата на върха започва този следобед с разговори за Брекзит. В дневния ред ще бъдат и климатичните цели на Европейската комисия, свързани с най-малко 55% намаляване на вредните емисии до 2030 година. Утре европейските лидери ще обсъдят ситуацията и координацията на европейско ниво в борбата с овладяването на пандемията от коронавирус. Президентът на Киргизстан подаде оставка. Сооронбай Жээнбеков заяви, че иска да избегне сблъсъци между силите за сигурност и демонстрантите, които настояват за оттеглянето му от поста. Съюзниците на Жээнбеков доминираха на парламентарните избори на 4 октомври, но последващите протести доведоха до падането на правителството и анулиране на вота.
В Париж и още 8 френски града се въвежда вечерен час и извънредно здравно положение. Новите мерки бяха обявени в телевизионно интервю от президента Еммануел Макрон. Германските провинции също затягат контрола в опит да ограничат разпространението на COVID-19. За 2 седмици училищата в Словения преминават на онлайн обучение. От 21 часа до 6 сутринта в Париж и региона Марсилия, Лион, Тулуза и още 5 големи града от тази събота ще действа вечерен час. Изключение ще се прави за работещите през нощта и при нужда от спешна медицинска помощ. Нарушителите ще бъдат глобявани с 135 евро, а при рецидив глобата скача до 1500 евро. Френският президент препоръча да се избягват събирания на повече от 6 души, както и да се носи маска дори вкъщи. Не сме загубили контрол. Намираме се в ситуация, която е притеснителна. Това означава, че нито можем да стоим безучастно, нито да изпадаме в паника. Германските провинции също затягат мерките след рекорден брой нови случаи за денонощие. При нарастване на случаите ще се препоръчва носенето на маска на обществени места, не само в обществения транспорт и магазините, където те са задължителни. Частните събирания ще бъдат ограничавани до 10 души. Канцлерът Ангела Меркел обаче е на мнение, че са необходими още по-строги мерки, защото германската икономика няма да може да издържи ново затваряне. Призоваваме най-вече младите хора да се откажат от партитата, за да имат добър живот утре. През пролетта видяхме ефекта върху икономиката ни, но колкото и да сме силни, нямаме неограничени ресурси. Късно с нощи словенският министър-председател съобщи нови мерки срещу разпространението на коронавируса. От понеделник началните училища преминават на дистанционно обучение. Същото се отнася и за гимназиите. През следващите 14 дни ще направим опит за стабилизиране на положението. Временно се забраняват всички събирания, спират се някои спортни дейности, не може да се пътува между отделните региони в Словения. Семейство Тръмп са с отрицателни тестове за COVID-19. Първата дама Мелания Тръмп разкри, че синът и също е дал положителна проба. 14-годишният Барън не е имал симптоми и вече е с отрицателни резултати за коронавируса. На 2 октомври стана ясно, че родителите му са заразени. Президентът Доналд Тръмп прекара 3 нощи в военна болница. Тази седмица той възобнови предизборната си кампания, след като лекарят му обяви, че вече е преодолял болестта и може да присъства на публични събития. Връщаме се у нас. Студенти излязоха на протест с искане за оставка на правителството и главния прокурор. Протестът им беше пред ректората на Софийския университет, но там се събраха и студенти от други учебни заведения. Организаторите не блокираха движението по булеварда, но се заканиха, че от тук нататък ще демонстрират недоволството си на различни места и по различни начини. Днес няма да блокираме нищо, обаче ако правителството и дори прокуратурата, ако искате, ако не ни послушат, ако гласа ни е като глас в пустиня, ако няма ответна реакция, протестите могат да преминат под всякаква форма, често с цел привличане на внимание. Няма да се вдигат местните данъци в София. Това заяви в студиото на Денят започва заместник кметът на София Дончо Барбалов. С втора актуализация на бюджета за тази година столичната община ще инвестира в детски градини и ясли и в градския транспорт. За дигане на данъци не можем да говорим. Това, което се прави, е да работим по по-добра събираемост. Даже, знаете, това лято имаше разсрочване на сроковете за плащане на някои данъци, така че правиме възможното да помагаме и на хората, които също изпитват икономически трудности. Дай малко към мене. Пореден случай на хвърлен камък по локомотив и наранен машинист. Вчера в 19 часа при преминаване на входните стрелки на гара Пловдив, бързия влак София Стара Загора бил замерен с камъни. Това съобщават от български държавни железници. При вандалски акт е счупено челното стъкло на кабината на локомотива, а от пръснатите стъкла е ранен единият от машинистите. Той е с прорезни рани и е на домашно лечение. От началото на годината са регистрирани общо 65 случая на хвърлени предмети по влакове, а от българските държавни железници предупреждават колко опасно е това, защото при средна скорост на влака от 65 км в час, дори най-малкото камъче може да пробие стъклото и да рани човек. А сега поглед и към времето. В студиото Ева Кикерезова. Здравей, Ева, какво време ни очаква? Румене, здравей! След временното затопляне през тези дни, през уикенда отново предстои захлаждане, по-съществено в неделя. Очакват се и валежи, а какво да очакваме днес и утре, ще разберете след малко в прогнозата.
Благодаря ти. Гледайте прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Този септември е бил най-горещият в света. Заключението е на американски учени на базата на водената от 1880 година статистика. Температурите през този месец са били необичайно високи в Сибир, Близкия изток и части от Южна Америка. Високите температури са причина за природни катаклизми, като пожарите в Калифорния или наводненията в Азия. А сега и към акцентите от спорта. Нора Шопова е в студиото. Нора... Добър ден. Добър ден. Предполагам, че акцента ще падне върху вчерашния матч между България и Уелс. Точно така. Трета поредна загуба. Абсолютно. Българите отстъпиха на Уелс на стадион Васил Левски с 0-1 с нощи. Акценти и подробности по тази тема очаквайте след минути в спорта. Благодаря ти, Нора Шопова, и спортните новини. И за финал, книга на Шекспир беше продадена за рекордните близо 10 милиона долара. Аукционът беше организиран в Нью-Йорк. Изданието от 1623 година е известно като първо фолио и включва 36 пиеси на Шекспир. Част от тях не са били публикувани преди това и е имало опасност да бъдат изгубени. Книгата е една от само 6 подобни екземпляра, намиращи се в частни колекции. Новините в развитие следете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!